Като време, нека да ще видим. Това ми напомня братче да коца. Ама къде е коцката, бе? Коцката е липсва. Това ми напомня братче да коца. Си карал, как си карал колата и едно луно с каравана го задминала с 160 мили. Казава, че си за... Това на мен е на топката. Каравана с 160 мили. Без мили! Все пак не нали всичко да има. Чакай, бе! Айде 160 км да беше казал. Цигара ми иска. На ръба, Нека вики, си, на ръба може да си. Обаче 160 мили. Тази извънземна каравана. Обаче 160 мили братче на Коче, викам чекай малко сега. Върши Цезар там, защото 160 мили си бая 300 км. път 300. Ама къде е коцката, бе? Коцката е липсва. Колко 190 с 300? По 1,6. И сега там лише. Там крила, ако излезе. 250 точно. И какво караваната с колко е карала? 260 добре. Това братче да ни го разказва. Беше ли ти свидетел? Не, аз бях свидетел, когато беше ходил за риба в Ама ако не Англия му повярваш на с лодката. Нема, И ние вика, го и ние оставихме такива да риби. разказва, Вика, ние с къде ги топката. слагахте? И лодката. И викам, тя не потъна ли тази лодка, бе? Еваки рибите. Ти не беше ли кога, Не, бе? за рибите не. Той бил за караваната. Бех за караваната, като разказваше на морето. И на На Шабла морето точно в перфектната буря, като разказваш. Ама къде е коцката, бе? Коцката е липсва. За рибите не съм го чул, но за Ти перфектната си легнал буря. по-рано. Точно на Шабла брек ми Юuu, си като вълната. пушня. Вуу, сплот. Това е лодката за рибата, перфектната буря и като напълни лодката и аз по-рано викам, тя не потъна ли, бе? Стига, бе, Вала, стига, бе. Стига, бе, значи. И то така хубаво разказва, че как да не му повярваш, бе. Да, тия бричеите не дойдеха, май. Тия бричеите не дойдеха, май. Тия бричеите не дойдеха, май. Коце, кажи сирене, ама на английски.